Чакай малко. Неща ще снимаме предизвикателства. Чакай, ето какъв. Аз съм братовчетка му. Чакай, ще не се виждаш малко. Готово. Майка! Не се виждаш телата сега. Се съвиждам. И ще ме предизвика да пия едначало 6 спрайт. Не се Не се тревожете. Избата е пълна с вино, но аз не влизам вече. Точно това ме тревожи. Да не се изкушиш да го пиеш. Просто се изненадах, че... Не знае още. Така свършва. И живота ми. Не, коли го... Мъга, бе! Чакай малко да Тя толкова ще напия. Майка. Ууу! Малящ! Я го предизвикат да идем две таки. Аз всъщност едно. Не, две таки. И... не, всъщност. Трябва да идем по 4 дъвки. О, ти имаш дъвки, що не ми каза? 4. По 4? И двама Да. по 4 дъвки. Да. Ще трябва да ги глътнем. Платата. Може да го да си дъвки. Аз не го Ама глътнем. 4 наведнъж. Да. Ще седи малко нататък да ги чуят. Да се Ще се виждаш, че ето едната. Где да лапиш? Да, няма да я лапкам, показвам я. Ама то не се вижда. Чакай. Ето едната дъвка. Втората. Да. Две дъвки. Айко две на двамата, защото... Да. То ще... А, не. Аз не Чакам. съм лапнал. Чакам. Братовчет. Още малко. Чакам. Ага. Ето още. Уча. Да. Готово. Папа е. Много бе. 15 мазни банички. Викай. 15 мазни банички на млеко. Глътна се. Още малко. Карай. Чакай. Добре. Готово? Опа, не трябваше да ям дъвка. Нали аз повърнах, бе? Мамка му. Майко! Шит! О, не. Може да е глътнал. Не можеш ли? Аз се глътнах. Готово. Аз ще те повръщам. Добре. А моето следващо предизвикателство е да изям 5 чулети наведнъж, като прасе. Трябва да изядем 3... Не, без да ги фащаме. Без да ги фащаме. Какво да направим? Ето, трябва да... Една цяла чашка за всеки случай. Добре, само да Една напусна по чулетите. цените. Така. Аре, заедно. Какво е да ядем? Трябва да говорим баничка. Като прасе да ги ядем. Без ръце. Я? Аз да ги Баничка. Баничка. Викай баничка, като ги ядеш. Баничка. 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 Аз отдема така след извинете ми. Ще казвам баничка. Защото така е малко гнусно. И трудничко. Баничко.
Łączko. Только звонка шагу. Окей. Poczekaj, Marku. Това телевизора там горе. Нали телевизора? Няма нищо. Там. Нямам. Ники, Да? предизвикателството знаеш какво е? Я ще кажеш какво ни предизвикателството, че го забравих. Май тук е helikopterство, не? Всеки има различни предизвикателства, нали? Моето предизвикателство е да се ударя 5 шамара и да падна аз самата не на пода. Само трябва да обърнем камера. Така, хора. Виждам ли се, казвай? Вече се вижда. И аз ще го направя. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Не скажа ли? Знам. То трябваше с камерка да го снимаме, ама нямаме много батерии. Тъй. Нямаме батерони. Добре, какво ни е предизвикателството? Аз трябва... Майка си! Чай. Аз трябва да си такова. Чай. Аз забрах предизвикателството. Кой мога да... Някой ще ни пише, ли? Трябва да ни пишете коментари задължително. Да, Иначе ще ви убием. За следващите предизвикателства чакаме коментари до 4 часа. Ясно? Да. Чао, чао и чакам до 4 часа коментари. Чао. Предизвикателства.